Здравейте хора, днес ще отваряме календар на Китикат. Точно не знам какви фигурки ще се падат, кой ще знае. И нека отваряме. Значи къде е? Ето го. О, вижте го. Това е кучето розово, обаче. То сквиши ли е? Я го... Не. Не е сквиши. Добре. Така, стоп. Още едно розово нещо. Този път е зайчето май. Да. И така. Само розови са сега са се падали. Дали? Синьо топът. Това зайчето е. Това Китикат е пай. Май това Китикат. Я си го служи на ръчичката, че не мога да го фокусирам. Да. Ето го. Най-накрая. Да. И има малки точици в лицето и няма нищо. Сладко е така. Да. Нека към номер 4. Розово. Имаме 30 сега розови и едно синьо. Как да го извада? Малко е голямо, ама не толкова много. Добре. Така имаме 4 фигурки. 5 да продължаваме. Жабата. Чакайте само да го извада. Ето го. Жабата. Това. Добре. За първи път имаме зелено. О, много е малко. И е розово много. А Китикат е? Силно е Китикат. Ме прилича на зайче. Да, защото си обракал. Да. Къде имам зайче? Имаме доста розови. Жълто. О, голямишко е. Да? Това е куче. Да. Кучето. Сега към 8. О, това много е кучето. Да, това е много кучето. Готово. Снимаш го? Падна. Просто може да падне някоя фигурка, нямаш. Тая, точно тази я исках. Вижте я. Така е малко лоша. Не Китикат, приятелката й. Тя защо е толкова сърдита? Защото тя е лоша малко. И така. Имаме две малки фигурки. Нека продължаваме към 10. Значи ние имаме 24 фигурки. Сега имаме точно 9. Сега ще имаме 10. Това е Китикат. Отново този път. Имаме точно същото, ама това е по-голямо. Да. Да, една до друга. Да, те са почти Да. Едната е голяма, другата е маничка. Добре. Да, това е майката, това е бебето. Да, това е бебето. Ще ги сложа едно по друго. Ето така. Кучето му обаче малко. О, те са почти същите. Просто са и същите. Да. Са същите. Голямо и малко куче. Да, вече виж, си имаме. Те имат на главите нещо, може да ги закачиш. Да. За ухата, примерно. Да. Това сега... Ние още имаме Аз всъщност сега ги видяхте, всичките имат. Да. Такива. Ние имаме все още. Да, трябва да приберем. Да. А може да сме да приберем. Бяло. О, куче. Бяло. Нямам такова обаче. Ето много, че... ето го. Да, фокусирах. Добре. В момента имаме 12 фигурки. Жълта, така лоша.
Защо да е лоша тази усмихната? Да, ама... Добре. Само да й кажа, че много е странно, защото тук има Kitty Cat, някакво момче и някакво момиче, не знам. Не съм гледала Kitty Cat и не ги знам там. Мече, това мече Kitty Cat. Да. Като коте. То прилича коте. Това е коте, което е облечено като мече, според мен. Това е Kitty Cat. Това е Kitty Cat, облечена като мече. Да. И аз така мисля. Да, и аз. Що е само червено това? Я? Зайчето е. То бебе. Малко. Да. Виж? Да. Добре. Може ми само тия малко ти приличат, ама това не са точно същите. Не. Не са същите. Тук, защото тук има едно зълче и това жълто. Да, те са, понеже са жълти. Да. Иначе са същите. Сега сме на 15 фигурки имаме, на 24, иначе фигурки ще имаме. Kitty Cat! Най-накрая една оригинална Kitty Cat. Да! И доста е голяма. Тази е най-голяма. Тази е голяма, да. Тази е най-голяма. Ме ми харесва е това, само сега ще ви покажа. Ето това кучето, розовкото. Да, отива си. Това е първото. Двамата. Това е първото. Да, това е първото. Ето. Добре. Аз съм ги подредила поред. Ама това и това не са поред и това и май това. Защото си приличат, да. Давай нататък. Да видим кога ще се падне вече накрая. Да. Много ми е интересно. Това коя е 17-та ли? Да. Много е малко. Супер сладко е. Чакай да фокусираме. О, да. Много е сладко. Да, дори не знам това кой герой е. Дори не знам кой е. Да, обаче ти харесват Kitty Cat, защото навсякъде ги има. Дори и ти в момента си облечена с такава блузка, аз сега го видях. О, да, бе. Виждаш ли? Аз сега го видях. Да, и аз. И това не знам кой е. Защото много странно... Чакай, да го извада. Как се вадат тия три неща? И това дори не знам кой е. Може децата да помогнат и да пишат в коментари кой е. Да. Нали? Да. Добре. Точно. Сега сме 18. 19. Това е голямо като това Kitty Cat. Така ли? Същото ли е? Абсолютно същото ли? Не. Или по-различно? Този път е зайчето. Чакай само да фокусирам. Да. Но е голяма, да. Да. Като тази Kitty Cat, те са си заедно. Да. Да. Чакай да са заедно. Бяло много, само да се повторя. Това 20-то ли е? Да. Скоро свършваме. Те малко се отиват, само малко. Чакай, извиняй. Това е синьо, а това е жълто. Отиват си, само не сега само това. Да, абсолютно, да. Те са си играчки за елха, защото всичките си имат отгоре дупчици, за да ги закачим. И са някъде другаде. Да ги вържем. Да. Какво е това? Защо така реагираш? Какво е това? Това е много яко. Я да видя. И ушичките са и супер меки. Тази вече е като скуиши отгоре. Да. Много хубаво. Да. Сега вече накрая трябва да са по-хубави фигурките, защото вече са към края. Вау. Да. Тази беше хубава, да. Тази беше по-различна от другите. Вау. И на това казах. На това ли каза вау? Да. Kako, наистина те са много хубави последните фигурки. Да. Тези наистина са най-хубавите. Тук вече ги смесахме. Нищо. Давай нататъка. Така, 23, 24. 23 ли е сега? 23. Да. И сега... Имаш още две. Да. Как да го отворя това? Малко трудно се отваря. Отваряте се. Вече имаме три такива почти същи. Те ви се падна мъничка ли? Мънички такива. Да. Да, те са различни. Обаче си виждате, че са различни цветове всичките. Да. Все пак.
Не са еднакви. Не са, виж, не са повтарящи се. Да. Имаме и още едно. Което също е много важно, да не се повтарят. О, аз съм видял, че тия са също. Я да ги видим. Ама едното е по-голямо, другото е по-малко. Да. Добре. Опа. Така. Заедно. И сега? Последното. И да видим. Точно тази исках. За тази ли беше целият зор? Целият календар? Ами за тази ли беше? Да! Я покажи тук отблизо. Хора! Забрави ли? Чакай, дръж така. Ами това е, да. Заради нея беше целият календар, нали? Да! Добре. Айде тогава кажи чао на децата. Чао. И какво? Абонирайте ми се за канала, сложете един лайк и чао на всички!